Здравейте, лектор! Аз съм Лектор Бой и тук с мен е брат ми Антон Беге, който няма канал. И това си вярно. И прави глупави клипове, дори да се направи канал, ни го последвайте също. Той е изврек. Той е много хубав човек. Да. Добре, сега се едно ще кажа. Искам да влезеш. Добре. На Europe. Сега ще го направя. Що си обърнал? Това ме е обратно, бе, идиот. Идиот. Сега хора ще направим едно трики нещо, което е много готино. Да. И той е на Брейли. Еба си буклюка. Сега ще му направим едно нещо, което ще е много хубаво. И още. Само да му го направим и готово. Ако дойдете на този сервер, ще ви щупя главите. Грозни путки. Защо на мен не ми зле тия сервери? Да си проклет, кучка грозна. Аз чакай, аз съм голегосил на канал. Аз съм голям идиот. Нали го знаете? Ето и сега сме с еднакви сервери. И така, може да джойвам по-лесно. Лапай пишката. Влизаме в първия сервер. Първия, бе! Каруца, тилкца, на кани станаха 9 човека. Зъба! Там пише дълго къса. Чех, аз съм терорист. Аз съм терорист. Не можеш да си терорист. Не можеш. Може с снайпер. Пишка. Не можеш с снайпер да стреляш. Добре, и сега искам, като на стрима вчера, да сме едно в едно с снайпер. Аз имам два убийства и едно умиране. Вау, толк. Когато си тъпи се засмееш, когато някой напише в чата What the fuck, ти какъв човек? What the fuck, как се ме убиват? What the fuck, брат ми ви носи проклятие. Предлишна. Ами аз губих. Но! О, тук нашия супер добър. What? Някакъв стелпът. What? Розвер хак connected. Аз съм на последно място, туба надбила се ти. Майка ти да е бак, ти курва. И там вече очакват още за стрим. Пак ще спусна полицайци от края на града. И накрая ще пише да спусна полицайци от края на града. И ще спръсня в неделя. Не. Само днеска има полицайта от края на града. Ами да, точно. Като съм само в неделя. Ой, тук някакъв се правиш на АФК. Добре, че реагирах на време. Ой, дай. Помагай, Антоле. Биш клюхнал в страната. Или поне аз го накарах да се биш в страната. А, Туля, за теб съм спокоен. Поне ще мога да пожертвам, ако не умреш първо. Има един! Съм на нос! Джета! Мисля,
fagulho. Da, da. Смотри, на меня снимку. Как здесь? На терасата ни идва никой. Ами пиши в чата, Баянтон. Ой, какво? Да, знам, беше голям бъл. Чакай. Време е за смъртта ти. Насочва се снайпер.
Wow. Uau, как быстро просинака. И кога мных 11 минут забыли. Вау. Просто вау, аж нам не думи за меня. Шумите му минават на главата. А той артавил снайпер бърбунче. Някой ти да е хубав пъст. През тя ръката идва и тебе. Въй! Въй, тук някакъв пак почва да се прави с дошка. Готов му пара батерията. Телепорт! Ала съм пробва... Добре, хора, брат ми идиот. И заради това реши, понеже му е паднала съвсем малко батериката, веднага да учите да се зареди телефончето, защото не мой. Първо 4 Нямам думи, чао хода, аз бях Електробой и мрази се живота.